Ich habe jetzt auch Menschen gelogen. Ich habe jetzt auch Walk to Walk auf Sofia. Wo kann ich hin? Ich habe bitte mit der Karte des Lafana. Ich habe die Karte mit Wand. Ето това представлява обстановката. По този знак ще познаете. Walk to walk. И walk означава тиган за пържене, който е азиатски. Ето сега ще ви покажем тук на улицата. Витушка. Предполагам сте били в София на Витушка и преди. За да видим нашият приятел Штирион, който ни покани. Сега ще ни сготви нещо вкусно пред вашите очи. Вижте какво става тук. Готвят на място с огън. Това е нашия приятел Штирион. Здрасти! Той също си има и име на крака. Как му беше името? Чочо. Чочо, да. Ако дойдете в Walk to Walk в София, питайте за Чочо и той ще ви препоръча най-вкусното ястие, което имат на разположение тук. Ще го сготвят пред вашите очи. Ще го сготвят пред очите ви. Нека сега да си поръчаме. Изложени. Пред вас ги комбинират, пред вас ги миксират и ги готвят точно там, което е много уникално. Сега да видим. Ето, това е нашата храна. Сега това беше оризови спагети, които Штирион още сложи в лока. И мисля, че сложи гъби и броколи. Сега да го попитам какъв е соса на тази готба. Штирион, какъв е соса? Сосът? Да. Токио, който е реално сос терияки. Терияки сос, който се нарича Токио. Сладък соев сос. Сладък соев сос. О, да, аз много обичам люто и сладко комбинация. А ти, Желчо? Аз всякакви комбинации обичам. Да.
А ние между другото, освен че сега сме си поръчали тази вкусна готва, аз преди малко... Цецка преди малко яде друго нещо. Сега поръчала ето тази готва, която Щирион също ми готви предишни. И тя беше абсолютно delicious. Много, много вкусна. И аз се опитах и потвърждавам. Да, той потвърждава. Дай да видим сега до къде сме стигнали с розовата ни. Всичко се сервира в тези тук кутийки. В тези кутийки всичко се сервира, защото благодаря. Миличка или клечка? Това колега е пироман. Пироман? Пироман, да. Така ли се вика на хората, които дигат големи огньове? Ето как изглежда нашата вкусотийка. Вау! Ето го и нашата чизкейк. О, вау! Това е прекрасно декорира. Пази с горе топинги и нашата домашна лимонада. Това е една. Супер! Много добре изглежда, гледайте. Ау, каква красотия! Дайте ни палци нагоре, ако ви харесва тази изкусна гледка. Беше вълшебно. Обаче много ми харесва храната, която ни подготвиха, защото има големи купчета тофу. Делчо? Искаш ли да опиташ тофу? Ама пари. Знаете. Не пари толкова. Не пари? Не. Я да го опитам и аз. Това е много вкусно. Да. Интересното, което е при ястията с готвени на лук тиган, самите вещества в продуктите се запазват повече дори и от варените зеленчуци. Непокъсна ги направо. Да. Хранителните вещества се запазват. А в сравнение с зеленчуци на пара, например? Или може би се доближава до това. Да, сравнява се това, да. Благодаря ти! Сега ще седнем да си похапнем тази хубава готва. Нека да се ориентираме към тази маса. Другото, обстановката е много приятна също. Страшно топличко е, въпреки че вънка е зима. И е урасен студ. Тук вътре е много, много приятно. Нека ви покажа на стените. Има наредени дисплейове с разни щайгички, с разни работи. Тавана има... Аспирацията е отворена и открита. Тези тръби, които виждате, аз много обичам така. В Америка заведенията са с такива аспирации, които са открити. И е с висок таван. Това също е предимство. Дойдох да видя какво има тук. Я да видим какво става там. Тук става някаква подготовка на храните. Като отбират сигурно най-нежните спагети, за да ги приготвят за някого. Той ги приготвя тук на една камарка. Той ги приготвя и ги слага на камарки, за да са вече готови и приготвени. А там също става някакъв преп. Там се получава какво точно не знам. Знаете ли какво става там? Там какво режете? Памук? Бамбук? Рязане на бамбука. Нека видим дали можем да се приближим до рязането на бамбука.
Здрасти. Идохме да видим как режеш бамбук. Да, първо го изливаме леко. Да. И след това го нарязваме на съвсем тънки лентички. Вау, аз нямах на представа, че те приготвят продуктите толкова на място и пресни. Това е много интересно. И защо всичко се приготвя тук. Всичко се купува прясно. И се изяжда моментално. Моля? И се изяжда моментално. Е, много ясно. Сега, нека да се ориентираме към тази масичка тук. Сме си избрали с красивите коледни елхички. И има невероятна гледка също така към улицата. Нека ви покажа. Всичко се вижда навън. Има и място за пушачи. Абе, защото всичко си има този ресторант и няма смисъл никъде другаде да се ходи. Аз казвам тук да седнем. Какво ще кажеш? Да. И аз това обичам да правя. Като седна някъде, обичам да правя, както се вика, people watching. Гледане на хора. Гледане на минувачите. Това ми е любимото занимание, като седна някъде, да релаксирам. Също така, тук има една чиника, която аз възнамерявам да използвам за спагетите си. Аз бих опитал от лимонадата. Между другото, ако желаете да посетим вашето заведение и да пробваме това, което вие имате да предложите на вашите клиенти и да си кажем мнението, моля, посетете ceci.com и се свържете с нас чрез контактната форма, ако имате желание да ни поканите и да опитаме вашите сутинки. Също можем да рекламираме вашия бизнес и вашите продукти. Ако желаете, пак се свържете с нас. Ще поставим линкове под видеото. А сега да похапнем. О май гад! Желименчо! Да. Предполагам, ти си харесал моето първо ядене. Обаче е това ядене и то е твое. Обаче е второ и понеже е твое, аз пак го харесвам. Ха. С две думи, той харесал всички мои яденета. Това е така. Как мога аз така да си направя ястието, че да се виждам? Няма много голяма възможност да се види от вас. Ето така изглежда. Не забравяйте да се абонирате за този канал, както и за другите ни канали. Защото имаме не един, не два, няколко са. А също така ни намерете чрез линковете по-долу. Намерете ни във Facebook и в другите социални медии, като Instagram. И други такива. И с
се свържете с нас, харесайте страницата ни, за да може да следите материала, който качваме всяка седмица. Аз вече качвам няколко пъти дори на седмицата. Не знам какъв сос са ползвали тук, обаче е много вкусен. И сега ще ти кажа. Той каза, сладък терияки сос. Вчера го видяхме това терияки. Помниш ли? Не. Къде? Ти ми каза, пиле терияки. Терияки чикен. Да, обаче къде го видяхме? Пак ли тук? Ами не беше точно тук. Някъде из улиците на София. Терияки чикен. Не помня. Много ми харесва. А какво става с вашата диета? Вие до някъде до към 4 часа постихте? Ами да, все още съм на диета. Само че сега диетата ми се състои от това да си хапвам само в един час от деня. Избирам си един час, в който мога да ям. И в останалото време правя циклично гладуване. Но тук Лак Чилак, ресторанта, много ми попада, защото мога да съчетая веганската си диета и режим с хапването тук, защото имат няколко вегански рецепти. И са сравнително нискокалорични, аз не бих казала, че това е. Това съдържа много калории, тъй като няма въглехидрати толкова. Това са оризови спагети. Мислите ли, че е случайно това, че попадаме точно в азиатски ресторан? Тъй като и на мен са ме казвали, че мязвам на азиатец. И мисля, че и вие така предполагате. Мислиш, че ще кажеш, че и аз приличам на азиатка. Е, вие по-малко. Между другото, в Америка много хора са ми казвали или са ме питали дали съм с китайски произход. Представяш ли? Американците мислят, че съм китайка. Това е много необичайно, тъй като аз нямам азиатски черти. Ти имаш. Ти по-можеш да минеш за китаец. По-скоро монголец или от сорта на хан... Чингис хан. Чингис хан. Да. Хан Аспару, монголиден ли е бил? Предполагам. Да. Хан Аспару, Чингис хан. Държавата Азербайджан. Държавата... Иран. В Иран не изглеждат като теб, моля. Коя е държавата? Не Грузия. Кавказ? Кавказ. Това са планини, това не е държава. Кавказските планини. Няма ли... Има Джорджия. Джорджия, което не знам как се... Грузия. Това е Грузия. Грузия. Я сега, докато я няма цецка, да си опитам от нейното тофу. Мама мия! Аз так му издебвам, докато да няма теб. Браво на теб! Да закрабя. Тук беше паднало нещо. Тук сега не се вижда. Ами да. Всеки път, като дойдем в София, Щирион ни кани да похапнем. А той как така ви позна това момче Щирион? Да, той ме позна. Той е наш фен, който ни е виждал в клиповете ни в канала ни. И изведнъж ни вижда във влака и ни познава. Но не казва, че не знае. А чак след като го
След като започнахме да си говорим всъщност с Жигомир, той се включи в разговора ни и започна да говори за YouTube и за влогърите. И каза, вие сте Цеци и Жигомир, нали? Което аз много се учудих, защото аз познавам други известни блогъри и влогъри от София. Но когато запитах Щерион за тях, той ни каза, че не ги познава. Все, че живее в близост до тях, даже в тяхния квартал. Точно така, да. И направо се шокирах като разбрах това. Просто ние им притежаваме такава известност, която е има известен процент шок. Шокова терапия или шоков елемент в нашата известност и затова сме много по-популярни сред хората, отколкото дори блогъри с повече абонати от нас. Хората от улицата ни гледат. Това ни се случва и вчера. И вчера и днес. Вчера бяхме, с нощи бяхме седнали на едно заведение. Сигурно някъде към 5 човека се спряха тук пред прозореца и почнаха да ни гледат как едем. И почнаха да влизат. Влязаха ли? Да. Не знам за теб, но аз нямам търпение да пробвам тази тортичка. Тук това растение какво е? Това е кисело нещо, мисля. Той Щерион ни го обясни, обаче аз го забравих. Той го каза. Моля, коментирайте под видеото, ако си спомняте името на... Какво изобщо каза той, аз забравих. Само знам, че е delicious, много е вкусно. Това, което хапваме в момента. И Жигомир ми умете. И между другото, този стил снимане, ядене пред камера, се нарича мукбанг. За българската публика, която не знае как се нарича този вид, точно това е мукбанг. А мукбанга означава... Какво означава точно? Ядене пред камера. Да, снимане на ядене. Снимане на... хапване, снимане на вечеря, снимане на яр. Нещо, което ние обичаме. Нещо, което ние постоянно правим. И без това. Така че, пак призовавам, който желае да прави колаб с нас, моля да се свържи с нас на ceci.bg. Всъщност, ceci.bg има контактна форма. Свържете се с нас, поканете ни, ако искате да сме част от вашия проект. И да правим съвместна работа, защото аз виждам много ютубъри. Също виждам и телевизионни предавания, които вече не са толкова популярни, които могат да използват нашата, как да кажа, интернетна известност, за да така съживят аудиенцията си, да подновят. Понеже нашата аудиенция е повечето млади хора, бих казала, започвайки от 10 годишните и най-вече до 25 годишните, може би, в този интервал от възрасти. И вече заведението се напълни, нека ви покажа. Масите са пълни с хора. Жигомир, устата му е пълна. Моята чиния е празна. Вече. Обаче аз много я харесвам, особено оризовите спагети. Много обичам да правя мукбанг с вас, понеже вие така имате повече дар слово.
и обяснявате, и аз мога да си хапвам през това време. Не обезпокоявам. Съвсем така прилично хапване. Ужас! Дамите. Сега нека си хапнем от този десерт. А, така да. Дигни малко, защото не знам дали ще да. Там има други два десерта, които също са интересни. Кои? Кои два десерта? А, тези! И аз не знам вече кой десерт да показвам. Кой е по-интересен. Така. Блата на тази торта ми се струва, че е от някакви ядки. Или от... Нека да я покажем. Или е ядки, или е... Абе, не знам точно. Мога ли да даде яс? Сладко е, да. Сладко, много да. Аз не съм по толкова сладките работи не си падам. Аз съм по малко по-не сладките, обаче желчо си пада по много сладкото. Тази торта е някъде по средата. Не бих казала, че е ужасно сладка, не бих казала, че не е сладка. Тя е просто точно. Особено за него. Много добре. А пък като за мен, аз предпочитам блага, понеже има малко по-малко сладко. Тази торта ще върви с лимонадата, предполагам. Да. И ето това малко растениеце ще го опитаме сега. И... О, той така се изважда. Окей. Как е? Кисело ли е? Киселко е, много вкусно. Знам. А, вие сте го опитвали? Много съм доволна от това. Тортата сега ще бъде завършена. Моментално, от двама ни, ще я нападем и ще я свършим за отрицателно време. Тази лимонада, аз бих казала, че е направена от лимони, истински лимони. Здраве! Много е освежаващо, след като си хапва в това заведение. Да изпиеш една чаша лимонада или един фреш, защото те правят и фрешове, които ги изтискват пред вас в онази машина, където се търкалят портокалите надолу и се изтискват и помага за ензимите от лимона и ензимите от портокала, помагат за храносмилането
също помагат и за освежаването на просто на самият организъм. Ами... Да благодарим на Walk to Walk, че ни поканиха. Да, благодарим на Walk to Walk, че ни поканихте. Канете ни отново. Всяко време свободни сме. Ще дойдем тук, ще хапнем още нещо, ще покажем на зрителите и ще си кажем мнението как... Какво смятаме за вкуса, за текстурата на ястията. Също така, за всички от вас, които ни гледате, моля, харесайте този канал. Абонирайте се за ежеседмични видеа и ни намерете Facebook страницата и харесайте и нея. И много ви обичаме. Благодаря, че ни гледахте. И до нови срещи. Цеци и Живомир. Чао, чао.